Добро утро и от мен. Днес на страната ще бъде ветровито. Това ще създава усещането за по-хладно и неприятно време. Променлива облачност се очаква да има, но в източните райони тя ще бъде значителна, където ще продължи да превалява слаб сняг. В западните райони обаче облачността ще се разкъсва и след обяд се очаква и слънцето да се покаже. Там ще е по-топло. През деня дневните стойности ще достигнат до 5-6 градуса, а в крайните югозападни райони от страната ни до към 8-10 градуса. В София днес ще бъде около 5-6 градуса, ветровито ще остане с умерен до силен северен вятър. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното за месеца и няма да се променя съществено. Предимно облачно ще бъде в планините с слаби превалявания от сняг, главно в масивите от източна България. В западните райони облачността ще се разкъсва, но там остава ветровито с силен по високите части дори бурен северен вятър. Ветровито ще бъде днес времето и над британските острови, където почти през целия ден ще се задържи облачно и дъждовно. Температурата обаче в Лондон ще достигне около 10 градуса. На западните и централни части от континента облачността ще е разкъсана, валежи почти не се очакват. Дъжд ще има над Пиренейския полуостров, а сняг в крайните източни райони Европейска Русия. При нас на Балканите, западните райони от полуострова слънце, докато на изток валежи. Следващите няколко дни в страната, събота и неделя, ще бъде предимно слънчево и почти тихо. През деня се очаква да бъде около 6-10 градуса, а в сутрешните часове са с отрицателни стойности. В понеделник обаче северния вятър ще се усили и с него ще започне да прониква по-хладен въздух. Такава е прогнозата за днес. Продължаваме с спортните новини.